Здравейте! Разговаряме с Иван Стоилов и Кристиян Нешев от отбора на Олимпия. Разкажете малко повече за себе си и за отбора. Олимпия е клуб с 5 годишна история. Тази година ставаме на 5 години. Работим на територията на София, в детски градини, училища. И постепенно изградихме един отбор за 2004 година. Деца, които тренират твърде малко с нас. И мисля, че тази година като дебютна е успешна за нас. Децата се представят много добре, има интерес, родителите също много ни помагат за това. И сме щастливи, че успяхме да изградим този отбор. Кристиянчо е също част от отбора. Ти колко време тренираш при нас? 2 години. Кой е така любимият ти футболист? Лионел Меси. Лионел Меси. Някой от българските футболисти имаш ли си любимец? От българските някой любим футболист имаш? Викаш, те не са толкова добри. Няма смисъл да имаш любимец от тях. А някой отбор симпатизираш ли такава? Кой отбор? Някой любим? Барселона. Да, Цяло към Испания се е насочил. да, и правилно според мен. Ти как виждаш развитието на детските школи тук в София, не само като цяло в България? Ами, това е трудна дейност. Ние също така срещаме трудности по пътя, но пък това ни е призванието. Фанали сме се. Считам, че с повече усилия, с повече разбиране от страна на родители, повече желание от децата, нещата се получават. Като има и повече такива състезания, турнири, където децата да участват, да се запалват по играта и там нататък. Мисля, че все таланти и показва България, че винаги излизат талантливи деца, така че считам, че това е една добра инициатива. Малкият Криси на какъв пост играе, не ни сказа? На какъв пост играеш? Нападател. Колко гола имаш до момента? Един. Браво на тебе. Страхотно. Пожелаваме ти успех тогава и дано не са надвиете вашия съперник и да продължавате след така с хубавата инициатива, с която сте се захванали.